Господин министър, благодаря ви, че намирате време да се видим, макар и за кратко в Берлин. Започва вашето официално посещение тук, в същата тази Германия, която преди година с отворени обятия прие мигрантската вълна и посрещна бежанците с плюшени мечета. Грешка ли беше това? Здравейте от мен. Първо, няма как да обвиним германския народ или германските политици за това, че са проявили някакъв тип хуманно отношение към хора, които бягат от война и от последствията на много тежки конфликти, особено в района на Близкия изток. Ние това го знаем, особено когато се говори за Сирия и за конфликта там. Но едно нещо е сигурно. Точно тази добронамереност, за съжаление, бе използвана от трафиканти на хора и от икономически мигранти, така че да могат да се възползват от нещастието и от лошото положение на бежанците и се получи мигрантска вълна, която за съжаление в един момент създаде впечатлението, че Европа не се справя с охраната на външните си граници. Ясно е, че трябваше да се реагира. Споразумението с Република Турция след последния Европейски съвет дава надежди, че външните граници на Европейския съюз вече има своят механизъм да бъдат контролирани. Разбира се, от тук нататък има още много какво да се направи, но наблюдаваме първите положителни знаци в посока на ограничаване и контролиране на мигрантските потоци. Малко скоба, сам заговорихте за отношението към мигрантите. Как приемате критиките към България, че се отнасяме нехуманно спрямо тези, които чукат на нашите граници или просто ги преминават без да чукат? Не, вижте, критики в това отношение са отправени към много държави. Те не са отправени само към България. Това от една страна трябва да си дадем сметка за това. Второ, България се отнася много отговорно към опазването на външните граници на Европейския съюз и това се отчита от абсолютно всички. Ние естествено се стараем да спазваме всички международни стандарти в това отношение за регистрация на бежанците и хората, влизащи на територията на Европейския съюз. Същевременно обаче да пресичаме всякакви опити за нелегално преминаване на граници. Очевидно и трафикантите на хора, и спонтанните потоци отчитат факта, че българската държава се отнася много сериозно към опазването на границите си. И както виждате, няма масови пресичания на нашата граница, откъдето и да било, от организирани групи от хора. Разбира се, опити има, ние ги идентифицираме и действаме по съответния начин, като българската държава в никакъв случай не си позволява да толерира нехуманно отношение или незаконни действия в този аспект. Кажете ми откровенната ви, но наистина честната ви позиция спрямо феномена Динко. Подобен тип отношение, абсолютно безобразие и няма място в една цивилизована европейска държава. Самоуправството се преследва по силата на българското законодателство, което е синхронизирано с всички цивилизовани европейски норми. Българската държава има своите институции, има своя ресурс. Той е подпомаган и от европейски ресурс, както двустранно, така и на многостранно ниво. И, както виждате, всеки божи ден и министъра на вътрешните работи, и министъра на отбраната, и министър-председателя се ангажират да наблюдават превантивно границите ни и да взимат съответните мерки. Ангажирани сме всички, включително и аз, в това отношение, така че няма никакъв повод да се българските граждани да се притесняват от неконтролирано нахлуване на големи групи от хора. Още повече работим добре и с нашите съседи. Имаме изградени механизми за ранно предупреждение. Самоуправството е противозаконно и в никакъв случай не може да бъде толерирано. Това трябва да стане ясно на всички. Да, бдителното гражданско отношение е нещо добро, но, разбира се, гражданите трябва да се обръщат към институциите, ако забележат нещо нередно. Оттам нататък вече е въпрос на институциите да си свършат своята работа и да действат по закон. Вицепрезидента на страната ни, Маргарита Попова, ви критикува, че нямате позиция по казуса ДОСТ. Учредителното събрание на партията на Лютви Местан, по време на което един турски депутат Семир Илънч
говори за учредяването на партията и за това, че там, където се говори на турски език, е и неговата родина. Ще вземете ли отношение към това много двусмислено изказване на турския депутат? Първо, ясно е следното. Когато говорим за въпросното посещение, за това, което беше казано там, за мен по-важното е да се каже, че Република България е правова парламентарна република, в която човешките права на гражданите са защитени в максимална степен. Една от критиките беше в посока на това, доколко са защитавали правата на определена част от българските граждани. Всеки един български гражданин има индивидуални права, които са защитени в максимална степен, и доказателство за това е членството на България в Европейския съюз, а и в НАТО също така. Българските граждани нямат нужда от поучения за това какъв политически избор да правят, още повече пък външни поучения. И най-малкото идващи, т.е. такова самопредлагане не може да идва от страна, която сама по себе си има огромни проблеми с състоянието на човешките права и свободата на словото, каквато е Република Турция. Така че аз бих предложил на въпросния депутат, както и на другия гост на учредителното събрание на партия ДОСТ, да погледнат собствената си турския държава. Турския посланник Сюлейман Гъкче. Да погледнат собствената си държава. Имаше и една заместник-председателка на определена партия на това събрание. Да погледнат собствената си държава. Ние трябва да бъдем откровени, защото държим на добрите отношения с Република Турция. Трябва да бъдем отворени и откровени, когато си говорим за тези неща. И за нас трябва да е ясно, че нашите народи са живяли и ще продължат да живеят в добросъседство векове наред. И политиците най-малкото им дължат отношение такова, което да не създава излишни проблеми през необосновани претенции. В случая, аз честно да ви кажа, съм изключително разочарован от реакцията на госпожа Попова, която нито веднъж не се е поинтересувала от това каква реакция има външно министерство. Не само по този казус, а и по много други казуси. Вие знаете, че всичко си има история. И госпожа Попова определено тръгна неподготвена в този разговор. И аз бих и предложил да се обърне към мен като министър, за да си говорим за това каква е българската позиция не само по тази тема, а и по други геополитически въпроси, и как България неведнъж в последните две години е изпреварвала събитията и е успявала да се позиционира достатъчно добре в международните отношения, и резултатите са налице. Така че бих призовал за повече професионализъм и компетентност в случая. Няколко думи за кандидатурата на госпожа Ирина Бокова за генерален секретар на ООН. Между впрочем, докато разговаряме с вас, тече нейното изслушване в ООН. Да й пожелаем успех. Дано да има успех. Моля ви за много ясен и недвусмислен отговор. Саботира ли външно министерство кандидатурата на госпожа Бокова за генерален секретар на ООН? Не. Защо трябва да я саботира? Откъде на къде изобщо такъв въпрос може да бъде зададен? Битува мнението, че външно министерство най-малкото не прави нищо, за да й помогне. Част на всяка една среща и при всяко едно пътуване, включително и тук, говоря за нейната кандидатура. Създали сме и щаб, създали сме всички необходими условия, за да може тази кандидатура да бъде представена и промотирана. Откъде на къде ще се бъде? Може ли в този щаб да няма представители на някогашната държавна сигурност? При всички положения много неща са могли да има или да няма. Въпросът до случая е следния. Първо, когато говорим за състава на тази група, която подпомага кандидатурата в външно министерство, тя естествено е съгласувана и с желанията на кандидата от една страна. От друга страна, това са хора, голяма част от тях, с определен опит в рамките и на ООН, и на други международни организации. И плюс това, това е група, която се занимава с вътрешно организационна работа.
Нищо повече от това. Това не е лицето пред света, хайде така да го кажа. Вие знаете моето отношение към хората с картончета. Аз съм поел публичен ангажимент, че такива хора няма да бъдат изпращани като посланници или генерални консули и си изпълнявам обещанието. Вие знаете и, че такива хора има във всички министерства, не само във външно министерство. По никакъв начин, вие знаете, че Конституционният съд е казал, че те не могат да бъдат дискриминирани на този принцип. Знам, че ви съдят за това стотици хиляди също. Това са много... Това е много стар казус, който до момента, в продължение на 25 години, не е могъл да бъде решен. Така че е малко нечестно да се прехвърлят сега отново всичките тези отговорности на мой гръб. Питам ви, вярно ли обаче, че Ирина Бокова е искала в нейния щаб да присъства или да бъде ръководен от вашия бивш колега, външния министър Соломон Паси, а вие мълчаливо сте отказал? Как да бъде ръководен? Трябва да бъде ръководен щаб от служител на външно министерство. Може да бъде ръководен. Добре е в този щаб да присъства и Соломон Паси. Вижте, всеки е добре дошъл. И Соломон Паси е добре дошъл. И всички тези хора, които участваха в много активно в натиска за това госпожа Бокова да бъде номинирана възможно най-бързо, са добре дошли. И не само добре дошли, те даже са длъжни, имат отговорност в момента да участват в кампанията. Да пътуват, да се срещат със свои колеги, да ги убеждават в това, че българската номинация е най-добрата и че заслужава най-сериозно внимание от всички бъдещи кандидати за генерален секретар на ООН. Това е тяхно задължение, както и мое задължение като външен министър. Аз си спазвам задължението. И искам да видя и всички останали в това отношение, защото това е обща отговорност и национална кауза. Те така говореха и сега в момента, след номинацията, това вече е факт. Така че трябва да вървим в тази посока и да се спрат всичките тия спекулации. Да завършим с нещо лично. Честито за дъщеричката, която ви се роди, за Лара. Как е? Добре, добре. Оказва се, как да кажа, много, много послушно дете до момента. В същия момент съпругата ми и бебето се чувстват добре. Така че благодаря на всички хора, които ни честитиха в последните дни, които ни поздравиха. Подкрепата им означава много за нас. Така че през вашия ефир още веднъж бих искал да им благодаря най-сърдечно. Ще стигне това до тях. Какво да си баща? Какво усещане? Изключително усещане. Аз винаги, когато сме си говорили с хора, които са родители, винаги са ми казвали, че този ден, в който се ражда първото дете, ще го помня цял живот, но човек никога не може да си даде сметка за това до момента, в който не му се случи. Наистина е прекрасно. Тъжи ли ви, кажете ми честно, това, че ето между Беларус и Берлин, не може да се приберете сега да ги целунете за изписването, да ги прегърнете? Тъжи, но в крайна сметка знаете, че когато човек е поел някакъв ангажимент и отговорност, трябва да си изпълнява ангажиментите. И в крайна сметка, когато си министър, това повече от теб, дори повече от семейството си, защото носиш отговорност за държавата. И аз тук искам да благодаря на съпругата си и на семейството за разбирането, което проявяват в този момент. Пък и да се казва, политиката е до време, тя не е вечно занимана. Лара, на кого я кръстихте? Това е някакъв компромис. Не е кръстена на никого, просто е име, което с съпругата ми харесахме и решихме, че ще работи еднакво добре, както в България. Вие знаете, че тя е британка. Както в България, така и в Великобритания. Достатъчно популярно име. Mm-hmm. Така. Добре, да ви е живи и здраво още веднъж. Благодаря. И успех на посещението ви в Берлин. Благодаря.